кортизоновите препарати, които са по-евтини, само се пресича настъпилата вече криза, но те имат много неприятни странични ефекти и не спират развитието на заболяването. Медикаментите, които отлагат тежката инвалидизация, като интерферон бета и глутирамер ацетат, са единствените с положителен ефект, използвани до сега. На тяхната цена е около 1000 евро на месец, а държавата е безпомощна. В началото програмата е функционирала на практиката да не се определя срок, да се определи срок, в който болния се лекува. Този период е бил 2-годишен. При въпросната пациентка е проведен курс на лечение от 2003 до 2005 година. Правилата са ясни. Хората, които са започнали своето лечение, имат подобряване от лечението, живеят пълноценно, работят активно, да не напускат програмата. Чакаме. Това не е проблем на Националната здравноосигурителна каса, че тя е подала документи през 2007 Защо чака една година? Няма ограничаване на приема на документи по програмата. Защо чака една година? И колко време още ще чака? Аз просто искам конкретно да ми отговорите. Аз съм конкретно ви отговарям, че начинът на формиране на листата на чакащите е изяснен, финансовата рамка е уточнена, има разчет на средствата за всеки месец. Италианското правителство просто е решило, че те предпочитат хората с СМС да са активни граждани и добри данъкоплатци, отколкото да станат инвалиди, които да бъдат обгрижвани от социалните служби. Те са изчислили, че е по-евтино да платят лечението на тези болни, отколкото да им поема социалните и пенсионни грижи. Държавата помага ли? Държавата... Или има ли кой да ти помогне? В никакъв случай държавата не ми помага. Ими как? С 87 лева пенсия. Околните също не знаят как да подходят и в страха и невежеството си могат да навредят. Да те приемат близките ти, да те подкрепят в обкръжението, където работиш, да не те отхвърли твоя работодател, например. Да не те гледа като второ качество човек за това, че ти си с такава диагноза. Работодателите като чуят така малко, че си болничък и почват да ти обясняват колко е тежка работата, колко не можеш да се справиш с нея. Нямах никакъв проблем. Даже се разтоварвах, защото е друго, като си между хората и като си навънка и съвсем друго е. Ти си ужасно зависим, все едно, че висиш на някакво въжели трапец и от отношението на всички около тебе, лекари, институции, близки и така нататък, ти зависи това дали ще продължиш да живееш или не. Но ако е вярна максимата, че Господ дава на всеки човек само толкова, колкото може да понесе, то и с изпитанието, което изпраща, цели да те научи на нещо важно. Взех да си давам сметка, че трябва да ценя хубавите моменти. Тоест дори съвсем дребни, елементарни такива житейски неща се опитвам и вече знам, че те са хубави, в момента ми се случва. Защото съм видяла лошото и съм стигала до ръба на бездната и затова сега по друг начин гледам на нещата в живота. Аз си давам сметка, че ако седна вкъщи и почна да хленча, мама да ми прави супички, сигурно щях в момента да изглеждам по-зле. Понякога тежките моменти могат да те направят по-силен, да те мотивират да се бориш и никога да не се предаваш. Аз съм същия човек, дори според мен понякога откривам, че аз съм по-силен човек от преди, защото виждам, че мога да се справям с трудности, които не съм предполагал, че ще ми се струпат на главата. Научаваш се да търсиш и намираш положителното във всеки момент. Започваш с усмивка да гледаш на света, да се радваш и да си доволен от това, което имаш. Покрай заболяването, ето една от екстрите, която придобих, открих много добри хора. Тоест, в това лошо, което ми се случи, аз открих много нови приятели. Доставя ми така някаква радост, когато видя, че нещо добро се случва. Защото си давам сметка, че все по-малко се говори, че някъде нещо добро се случва. Преобладават лошите неща. Понякога така видимо ми е нарушена походката и се шегувам, че за да си коригирам равновесие, трябва да се запиша на латино танци. Аз си давам сметка, че в един прекрасен момент може да се случи така, че да стана инвалид, да седна на инвалидната количка,
да не мога да се обслужвам. Не му давам на това мислене да наделява в мен. Научаваш се да обичаш, така както никога преди. Престанах да бъда егоист. Любовта е сложно чувство. Любовта, тя е в различни проявления. Аз се научих да обичам добрите човешки отношения и приятелите и да обичам много повече близките си. За мен тя е движеща сила и е мотивираща. И когато насреща получаваш същото, това по-голяма сила няма. Тя те мотивира, тя те вдъхновява, тя ти дава много повече енергия. Според мен тя дори до известна степен те прави друг човек. И това е много силно и дори мисля, че е заразително. Тоест, влюбеният човек по някакъв начин заразява и останалите около себе си.